ξύνε ο μπαμπάς ή αυτή. Κακή να μην τσες και ο νεύο μπέμπε. Κακή να μην τσάβες αρ γενεράλι. Σα μότε πένε ουρκά λάβλες και φεράρι. Μάνταρα δε ξύνε ο μπαμπάς ή αυτή. Κακή να μην τσες και ο νεύο μπέμπε. Κακή να μην τσάβες αρ γενεράλι. Σα μότε πένε ουρκά λάβλες και φεράρι. Y cabronie, o pares caro pautos, dame te moca me chaves te quede los autos. Y cabronie, o calo y agalo, negate di quien coisi o baro. Madara sine o babasia te, caquina me ches que o nevo bembe. Caquera me chaves ar generali, samo te pene o calales que ferari. Madara besine. Babasiate, kakina me cheske o nevo bembe, kakera me chaves ar generali, samo te pene u calables que Ferrari. Movi lo perdo, savo shujo mo shavo. Sar potato, licinela, sar mashala pedene. Sin mi se rodi, shtasti e donese mi.
Този поздрав е специално за принц Митко от неговите родители, от татко Милен и от майката Ани. Тей си то чаво, Буциан Барвало. Барило амаро чава, леле, ета те заравило. Ай, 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 и мама бут мангел тут мочаво, аман мене. Que saca tela. Ai ca mu caso na manga mo barbalipa pe manga po sa stima o deve a mente de te tei se tu chavo tu se ambarvalo amaro que sare tu si radosma me capiava Na najte misli nama Na babarava i mahala Oj ne familja sa Na najkoj tebe nabeva Mesi o prvo plasa Oj me romna sa Aj me čame Aj me čame Tu mesi je Ca mu caso Na manga O barba lipa Pe manga po sa stima O de ver A mente de ver Trei si tu chavo Buzi am barbalo Amaro que sare Buzi radosma Me capiava No!
Простыгаться и
И така минаме вата се забавата и дърното Остилян Симан Дерла Ерча Юрин. Thank you.
Дечицата ми плачат, скърба ви сълзи.
5 минути. Продължаваме още. Bye.
сега. Замечвам Белия Мечук от Сибир. Как сега да се освободи, че Белия Мечук попадни. Как сега да се води малко, да може и гайдечката. Айдите, че ги да продължава. За Мечо, Мечо Пух. Пас Мечо, те боя са Мечо. Пас Мечо,
да ставате да играят. Всички да стават на танцига и да играят. Кючек. Бургуджийски кючек. И те малко са уверени. 5 минути пауза, дядото казва на музикантите да вземем малко въздух.
150 лева. Да жива и здрава! Най-важната част постига
Сега помислам по нашата чудо. За най-бързият орех, бе. 150 лева, Тален Делов. Да е жив и здрав. Говори искаш ти сега. С тебе што ще игра, я ще го говори. Я ще го говори. Айде, бързи. Най-добрия майстор. Най-добрия майстор. Рашко и... И Радка! Аз съм тук. Сторела от Рашко и Радка. Квартал Надежда. Сливе. 200 лева нова митка. Добрите колеги, фирма Лодос, дава 50 лева. Кларнета, къде е кларнета? Кларнетиста? Дават 5 лева. Най-добрите Мариела и Анелия. Най-добрите Мариела и Анелия. Най-катърния, най-популярния, най-номер едно, най-чевърсия, най-първало. Градешки Гоблошка. Давай,
Те каза и там са чутива.
дойди. Айде ги чека. Няма значение ги чека. Thank you.
най-вече на малки родени, да са живи и здрави, се така хубави, красиви и приказки.
и Мариан. Специален ключек за тях. Мариела, Машкото Ваня,